Здравейте, братя и сестри! Намирам се в Стара Загора. Както ви обещах, ще ви запозная с Християн, който е бащата на детето от Стара Загора, за което излучихме видеоклипа, в който то се молеше. В който то се молеше на социалните да не го връщат при майка му, която е гасяла фасове в ръцете му. И по нейния приятел, полицай в Стара Загора, районен инспектор, доколкото знам и доколкото разбрах, е използвал дори оръжие да го заплашва. Това е всичко по думи на самото дете. Аз вярвам на детето, тъй като децата ни лъжат. Сега давам думата на Християн, за да чуете тази трагична за мен история, която е част от... За мен специално това е част от геноцида срещу българския народ, защото социалните видяхте, че абсолютно нищо не направиха по въпроса. Те се отнасяха дори доста грубо с детето. Викаха му и то за мен е жертва на системата. Затова е нека Християн да разкаже цялата случка и как са стигнали нещата до тук и какво е накарало едно малко дете да не иска наистина да вижда майка си и да не иска да живее с нея. Нека да дам думата на Християн. Здравейте, ще започна от 2014 година. Реших да подам иск за развод. Развода се случи и се съгласих с желанието на адвокатите ни тогава да оставя детето Патрик на майката под нейно наблюдение, нейните грижи. Оставих детето заедно с семейния дом, къща за отглеждането на Патрик, както и издръжка на детето. Малко след като се случиха всички неща около развода, продължих да се грижа за Патрик. Майката показваше, че не желае да се грижи добре за детето. До декември месец 2014 продължих да се грижа. Веднъж, когато реших от петъчния ден да оставя детето при мен, тъй като майката не се прибираше при него вкъщи, получих обаждане от полицията, че съм задържал детето неправомерно и от тогава започнаха проблемите с Патрик и майка. След това бях обвиняван още доста пъти, че неправомерно вземам детето, че го задържам неправомерно. Образуваха ми производства от прокуратурата, доказвах, че това не е така и в бъдеще се наложи Виждам, че се притеснява и то е нормално, но аз искам да фокусирам върху това как се стигна до там майката да гаси фасове в ръцете на детето, то да реве и да плаче и да не иска да бъде при нея, което е, нали, доста неестествено и трябва наистина сериозни неща да се случили с това дете, за да стигне до такова крайно отношение към тази жена, която, не знам, ако тези неща са верни, не е абсолютно никаква майка, нито човек.
Загасването на, на цигара в ръката разбрахме пораната на Патрик. Събота, когато ми се полага да го взема за седмицата, събота и неделя по принцип е определено виждането за тето, взех Патрик и след като изкарах няколко часа заедно, забелязах, че има рана на ръката и се опитахме да убедим детето да каже от какво е тази рана, тъй като предположихме, че е от цигара. За тогава, за това време, Патрик се опита да ни убеди, че това е ударено на клонно дърво. И в последствие разбрахме, че детето е предпазвало себе си и мен, тъй като майката е заплашвала детето, че ще бъде прибито и баща му ще бъде убит, ако каже какво се случва. А загасянето на цигарата се е случило след като детето е разговаряло с дядо си, моят баща, и майката е видяла през прозореца, че детето разговаря с дядо си. За това, че то разговаря с дядо си без разрешение от майка си, тя се загаси цигарата. Дори Патрик разказа, че веднага е избягал навън, след като се е случило това, за да не му направи още нещо майка. Друг случай... Искам да питам също, за това ставаше въпрос за въпросния, нали, първо ще уточня, че въпросният приятел на вашата бивша вече съпруга, майката, така наричаната майка, е полицай в Старозагорското първо районно управление и районен инспектор. Също имам информация и че негов роднина е бивш кадър на Държавна сигурност. И тъй като ние доста отдавна борим борба с такива хора, знаем, че те са способни на всичко. И искам да кажете какво предприеха те срещу вас и срещу детето, защото това, което се каза, че оръжие е било насочено срещу него, как въобще това оръжие е така оставено, необезопасено и как е възможно майката да го е взела и да е възползва, да се, да го е... Разкажете какво знаете, нали, за как въпросният полицай съхранява оръжията си в дома, в който се гледа това дете. Който се гледаше това дете, защото в момента, след като нашата намеса, то е взето от Агенцията по социално подпомагане, под закрила, до произнасянето на съда с окончателно решение в сила. В случая искам да натъртим и на това, защото едно дете, което живее в такава обстановка с полицай, който не съхранява на безопасни места оръжието си, просто няма никакво съмнение, че е под риск. Искам да поговорим и за тази тема. Ами, по данни от детето, негов разказ, разбрахме, че редовно се употребява алкохол в семейството на майката и съжителите. И след като прекалят с алкохола, започват проблемите с оръжието. Този случай, който сме описали и който е така вече доста известен, е бил след употреба на алкохол. Патрик е бил притиснат от майката с футюела. Той е бил седнал в футюел. Майката е притиснала детето към масата. Върнала се до съжителя си. Извадила е пистолета от кобура му, служебния. Проверила е, че пълнителът е празен. Извадила е пълен пълнител. Заредила е пистолета и е насочила пистолета към детето, като е казала, че ако то каже какво му се случва при тях, ще бъде убит. Също така разбрахме, че има още три вида оръжие, което много рядко се прибира в каса, която е предназначена за съхранение на оръжие.
по разказите на Патрик разбрахме, че ловна пушка стои винаги облегната на секцията в всекидневната. Калашников има в коридора някакъв вид картечница Калашников и отделно за револвер, който се съхранява в някакво чекмеже. Служебното оръжие на господина е стоял върху телевизора след работно време. Това са доста тъжни и стресиращи факти, които трябва да се обърне внимание и на тези неща трябва да бъдат обърнати внимание от вътрешна сигурност на МВР. Защото един служител, да не говорим, че това представлява и престъпление по българския наказателен кодекс. И прокуратурата е длъжна да се самосезира в случая. Ние ще се погрижим за това нещо да стане. Но искам да ти дам думата да разкажеш как този клип, който изнесахме ние, както и другите, които ни предоставихте, където се вижда, че социалните дърпат, блъскат, удрят детето, то пищи, вика, те го заплашват, включително и полицая, въпросният приятел на майката, беше докарал колегите си пред съда, които явно в работно време, вместо да се занимават с служебните задължения и правомощията си по опазване на обществения ред, се занимават с защита на един от друг. Въпреки че решението е било в ръцете на съда, тъй като съда си има съдебна охрана и въпросните лица не са имали абсолютно никакво основание да бъдат там. Искам да разкажете за това как се проведи делото, за изземването, начина на изземването, отношението на социалните към вас и към детето. Общо взето всичко по случая, освен нали, това, което се е случвало в дома на детето, на майката с нейния съжител полицай от Първорайонно в Стара Загора. За случая мога да започна от първия случай за изземването на детето в съда. Помоляха да предоставим детето. То не ме помолиха, а ми донесоха разрешител, призовка, с която ме уведомяват да предам детето, но преди на дата в съда, при съдебен изпълнител. Отидохме с детето, имахме адвокати с нас. Детето заяви, че не желая да се връща при майката. Опитахме по най-лесния начин, но детето беше принудено да се тръгне с майката. То отказа, разрева се, разстрои се. Бяхме изкарани от стаята на съдебния изпълнител. По какъв начин? Разкажите, как точно ви изкараха от стаята? Използваха ли физическа сила, заплахи, грубости и така нататък? Първия път беше по-нормално извеждането ни. Пак доста грубичко, но за втория случай, сега, който се случи, аз бях изблъскан от полицията, имаше кордон пред мен, дори не виждах изобщо Патрик. Този случай, по-сериозният, който в момента се случи, аз така бях притиснат и отстранен от детето, не знаех какво се случва, само чувах. Патрик беше натиснат на земята, доколкото съм разбрал и от майката, и от закрила на детето. След това, заедно с полицаите, изместиха детето поне на 10 метра от мен. Аз нямах възможност да мърдам, защото можех да бъда арестуван. И ме пазеха полицаи. Детето се отскубна и чух, че бяга.
Оттам разбрах, че полицай го е хванал, държал го е във въздуха, мятал го е. И след това детето отново беше притиснато някъде. От други свидетели разбрах, че майката и отново закрила на детето са се включили в натиска върху детето. Дори един служител е казвал: Патрик, като не искаш да изпълняваш съдебното решение, е това ще се случва винаги. Значи те реално си малко го заплащали. Малко след това бях повикан, полицаите ме пуснаха. Бях повикан при прокурор, който беше вкарал Патрик в неговия кабинет. Разбрахме от детето, че има проблем с единия крак и беше извикана спешна помощ. Установиха, че е само мускулен спазъм. И... А това нараняване, извинявайте, че ме прекъсвам. Това нараняване реално произлиза от това блъскане и дърпане, което са, тази сила, която са упражнили полицаите над него, нали? В самия случай, точно, който е тръгнал да бяга. Да. Разбирам, да. Детето нямаше никакви травми, нямаше никакви поражения. Много добре си беше в прекрасна физическа форма. Редовно ходи да тренира плуване, така че отидохме с здраво дете в съда и се тръгнахме след преглед на спешна помощ. И с много голяма трудност, може би заради този прокурор, ни изведоха с полиция през задния вход на съда. За голяма учуда, така беше това, че съжителят на майката чакаше с служебния автомобил, като не знаем дали е трябвало той да присъства там, тъй като той е определен за съвсем друг район по служба, но той очакваше, може би, своята жертва да я натовари в автомобила си и да приберат детето при тях. След като беше заснет, че е и видян, че е там, моментално паркираха друг автомобил пред неговия и ние се качихме в другия. Червена Opel Astra, полицейска. Оттам бяхме откарани в първо районно и ни казаха, че на детето се предоставя полицейска закрила, като не получихме никакво уведомление, никакъв документ и думите на социалните работници бяха, че ще бъда уведомен. А в момента знам, че се води дело, което е за родителски права, което вие сте завели, след като сте разбрали на какъв тормоз е подложен Патрик в дома на неговата така наречена майка, която му е родна майка, но аз с трудност се наричам майка, защото тези неща, които тя е причинила и продължава да причинява на детето, са доста далече от майчинска грижа и майчинско чувство. Само искам да допълним това в момента, делото на какъв етап е и какво очакваме в момента, защото доколкото знам, то е приключило и в момента очакваме съдебно решение. И докато се чака това съдебно решение, те извършват всички тези неправомерни действия, именно за да установят някаква фактическа власт върху детето, която евентуално би им помогнала при едно съдебно решение, което съда повечето пъти постановява да не се нарушава фактическото положение на детето, фактическото съжителство, което е до момента. И защото всичко това нещо, доколкото знам, се случва след като вече те са разбрали, че в съда, след като са изнесли множество доказателства, че детето е малтретирано, детето е под риск при този въпросния господин полицай, който явно у полицията в Стара Загора работи като организирана престъпна група. Защото те са далече от това да упражняват и да прилагат закона. Може би повече се държат като мафиоти, които са застанали зад гърба си и зад гърба на един колега, въпреки че той извършва престъпления и изключително морални укорими деяния. С
само това да допълниш и после аз искам да кажа нещо на нашите зрители. Да, делото е вече към края си, наистина очакваме решение. Всеки момент очакваме решение на, за родителските права. Надяваме се детето да остане в средата, в която живея при мен. Много добре започна да се учи. 4 извънкласни форми упражнява. Много добър успех показа. Колкото знам, спортува също при вас. Спортува, ходи на плуване, редовно. Започна да учи допълнително английски. Има голямо желание към математика. Започна да ходи на уроци по математика. На няколко състезания се яви. Добре се представя също там. Има отделно друг курс по млад експериментатор се нарича. С голямо желание ходи. В момента детето, откакто е взето, не се води на никаква извънкласна форма. Училището, в училище няма кой да му помага. И виждаме, че нещата започват да стават зле за него. От закрила на детето ни убеждават, че той е много добре там при тях, но виждаме, че нещата не са така. Много са ни ограничили виждането един към друг. За сега веднъж се е случило това. Разбирам ви напълно. Искам само да внеса малко уточнение, тъй като за мен тази майка не обича да държи сина си. За какво се крие зад този нейн порив да това дете да е при нея? Има ли някакви емоции, които се разиграват чрез това дете? Става ли въпрос за нещо материално? Защото такава майка, която гаси цигари в ръцете си и толкова отчаяно се бори то да остане при нея, има ли нещо странично, което да прави грешката вярна? Ами има странично. Детето е като залог. Все пак издръжката от него, която получава тя, я използва тя. Отделно се опитва да придобие целия имот, който оставих и заедно с къщата, който оставих да бъде отглеждан Патрик. Както така предполагаме, че това са целите на майката и затова и натиск върху мен е огромен, за да бъда осъден и да, първо да не мога да виждам детето, второ да нямам никакви претенции към нищо. Сега искам да ви кажа нещо на нашите зрители, както и първо искам да питам как се казва съдийката, която в момента се очаква да реши с делото. Знаете ли как се казва? Или? Зная, да. Олга Златева се казва. От районен съд Стара Загора, ли? От районен съд Стара Загора. Първо искам да се обърна към въпросната съдийка, която очакваме в момента да се произнесе с решението си. Първо не искам да го приема това нещо като опит за натиск върху съда, но тези факти, които са изнесени и които съществуват обективно в видеоклипове, които не са монтирани и които пресъздават действителната обстановка, а не субективно някакви виждания, трябва да бъдат взети предвид от една съдийка, която евентуално също е и майка. Първо тя трябва да си спомни, че зад нейните решения стоят съдбата на едно дете, а децата са бъдещето на България. Ако това дете попадне в такава обстановка, където са разхвърлени оръжия, калашници по фотоилите, по телевизорите, полица, приятелът на майка и бие него, може да би и нея, тя гаси фасове върху ръцете му. Какво възпитание очакваме от това дете? Какъв човек ще стане той и той ще сигурно ще бие детето си, както той е бил бит. Аз смятам, че този човек
до който съм застанал в момента, е един интелигентен човек, който се грижи за детето си, който се интересува от неговото бъдеще. Както че записал го е на 101 курса, на 101 спорта, само и само да се постигне физическо и духовно развитие на това дете. Затова моля въпросната съдийка да не се поддава на натиск нито от нас, нито от полицая, който знаем, че негов роднина е от държавна сигурност, но трябва да вземе в предвид тези факти, защото детето плака и рева при социалните. Той беше блъскано, дърпано, удряно. Имало е съмнение да му е бил счупен на крака. Това е едно малко дете. Това на тази психика ще остане наранена за цял живот. Това е дете, знайка вече на 7 години. На колко години е детето? В момента е на 10 и 3 месеца. На 10 години вече знае какво е съдебно решение. Знае какво е закрила на детето. Тези думи му стават по-близки, отколкото думата футбол, волейбол, топка и матч. Това е геноцид спрямо българския народ. След като фактите са очевадни и са на масата, не са скрити, след като ние ще ги изнесхме и ще продължаваме да ги изнасяме, защото навърху нас никой не може да упражнява контрол. Мисля, че сме доказали многократно, че нито Бойко Борисов, нито който и да е, ако ще и Господ от небето да слезе и да се опита да ни повлияе, ние ще да работим по нашите идеали и по нашите цели. Затова това дете, според мен, трябва да бъде живее в една нормална обстановка, тъй като аз не познах този човек. Аз се запознах с него и с неговите роднини. И мога да кажа, че това е нормална среда, в която едно малко дете трябва да се развива, както и то самото желае. То настояваше, то ревеше, то се тръскаше, искаше да е при баща си. И той насила е издърпвано и бито от някакви си самозабравили си полицаи, които са забравили, че работят за закона, не изпълняват правомощията си по опазване на обществения ред, те напускат районите си, разхвърлят калашници в тях и се защитават, както мафиотите се защитават един от друг. Но това не е полиция, господа. Нито госпожо съдийка. Този въпросният полицай не трябва да позволявате да оказва влияние, защото знаем, че неговия роднина е бивша агентура на държавна сигурност. А такива хора, че с ръцете им са изцапани с кръв. Не до китките, а направо до лактите или до ромената. Затова моля да се вземат предвид тези факти. Според моето лично мнение е, че това е нормалната обстановка, в която трябва да се развива. Това дете трябва да получи добро образование, да се получи добро физическо и психическо развитие, въпреки травмата, която му е нанесена вече, която е непоправима според мен, но все още има шанс това дете да я забрави и да започне нормалния си живот. А ако продължава да живее в същата обстановка, то ще се озлоби. И какво да очакваме от такъв член на нашето общество? Утре, затова нашите деца станаха престъпници. Някои хора, имаме такова общество, което никой на никой не може да разчита, защото хората са озлобени един срещу друг. Те виждат несправедливостта. Ако едно малко дете, което за него и за мен и за всички нас е очевадно и очи, просто немислимо е да се вземе различно решение от това да бъде изпратен в едно нормално семейство, където ще бъде обгрижван и да бъде иззето от място, където му гасят цигари в ръцете. Извинявайте, цигари му гасят в ръцете. Полицаи го бият и го натискат и могат да му счупят крака. Колегите на приятела на майка му идват и се оставят районите, иззимат телефоните, превишават си правомощията изцяло, защото всеки публичен орган, който извършва публична проверка на публично място, всеки има право да го снима, защото това се нарича обществен контрол. Ние им плащаме заплатите на тези хора с нашите данъци. Ние работим, за да могат те да получават заплатите си. Както са казали мобилните оператори, ние трябва да ги снимаме с цел подобряване на обслужването, защото те обслужват нас. Всъщност те обаче са мафията. Това е самосъзнанието на повечето от полицаите, което е абсолютно неправилно и в другите държави, в развитите и цивилизовани страни, това не е така. При тях полицията представлява закона, всеки се чувства защитен, майки оставят децата си на полицаи в Англия да ги пазят с количките, докато те са в магазина. Тук кога ще се случи това нещо? Никога.
Защото в България полицията се възпитава, че те са най-голямата мафия, най-голямата групировка и никой нищо не може да им каже. Не, това не е така. Вече българина почва да се събужда малко по малко и да се бори срещу всяка несправедливост. В случая става въпрос за дете, а децата са бъдещето на нашата държава. Ние, въпреки че нашите управници вече изгониха и цяла неинтелигенция, всички интелигентни хора, почти всички интелигентни хора извън държавата и в момента народа ни и нацията ни се обикаля като тяло без глава, ние не трябва да продължаваме да унищожаваме да младежта по този начин. Трябва да им даваме пример, да им показваме, че обществото е справедливо, било е справедливо с тях, за да може и те да бъдат справедливи с това общество един ден. А не то да бъде обучавано, че нищо на този свят не е справедливо и то да се озлоби. Затова ние от Български юридически комитет, защита на българщината на гражданите с правни средства, ще се борим до край с всеки. И започваме по следния ред. Ще подадем сигнали до вътрешна сигурност, както за оръжията, които са, не се съхраняват правилно, така и до прокуратурата за престъпление, което е свързано с служебните задължения на въпросния полицей. Също ще подадем и жалба срещу началника на районното управление, че е бездействал и е не е упражнил достатъчно контрол и е позволил неговите подчинени да си ходят където си искат, докато са на работа, и да ходят в чужди райони само и само да обслужват личните си интереси, а не държавните с униформата, която ние сме дали властта на тази униформа, а не те се получили, за да напазят, а не за да използват за собствените си лични интереси или приятелски интересите на качествата си или така нататък. Затова ние ще се борим до край и това дете ще бъде върнато и ние гарантираме, че това дете ще получи добро детство и ще се борим с всички такива случаи. И по този начин призовавам и всички други хора, които са подложени на подобна несправедливост, където в залог е едно младо, малко дете, което ще стане мъж и член на нашето общество, да се свържат с нас, защото ние ще се борим до край. За сега това е от нас и очаквайте да ви представям медицинските удостоверения, всички документи във връзка с случая, защото това не са голословни твърдения. Всичко е доказано черно на бял, но въпросът е дали има съдя, човек, който да ги види. Или те просто решават делата си с слушалката в ухото и каквото им се диктува през слушалката. С затворени очи и с затворени уши и с телефон в ухото. Ние няма да позволим това да се случва. Особено когато деца са в залог. Затова е братя сестри от мен за сега. Това е Кристиан, бащата на Патрик. Аз му гарантирам, че това дете ще има нормално детство.